Във вторник ще ходим да посетим едни индичици тук, един дом за сираци. Библията ни казва следното. Знаете, че се казва там в едно от посланията, че истинското благочестие е, когато човек приглежда сираци и вдовици в тяхните страдания и немощи и пази себе си неопетнен от света. Това е истинско благочестие. Исус казва, че в съдния ден, когато изправи и раздели козите от овците, нали, вие, които сте от по-отдавна, знаете тази история. Кои бяха овците? Добрите. Какво правеха овците и какво правеха козите? Знае ли някой, брат Борко? Какво? Покорните, да. Нали, Исус казва, гладен бях и ме нахранихте. В тъмница бях и ме споходихте. И също бях болен и ме посетихте. Така че имайте предвид, сестри и братия, че ние сме тези вярващи, които може и ние трябва да го правим. Значи, когато посетите някой болен, вие не посещавате само човека, а вие извършвате мисията, която Бог ви е призвал да правите. Значи, нашия живот не е само ние за яденето, нали? Това сме го говорили много пъти, ние само с ядене да се занимаваме и вече да лъмтиме за някои по-големи неща, а ние да вършиме волята на Исус, защото съдния ден Господ ще ни стъпани и ще каже, ето сега болен бях, вие не ме посетихте. А тия дечица ние ги посещаваме всяка година, вече четвърти-пети път и те са чудесни, въпреки че са болнички, това няма никакво значение. Трябва някой да направи едно добро. Ами тия хората, които живеят там, какъв е проблема, че те трябва да ги гледат, нали така? Затова ние като вярващи трябва да сме по-силни от хората от света, за да може да помогнеме. Разбирате ли? Веднъж бях на една спирка в София и си седиме на спирката и нещо. Даже аз не знам дали въобще чаках нещо. Минавах просто там. И изведнъж един човек, както си седиме, един човек се строполва пред всички. Спирката имаше към 20 души. И се строполва на земята и почва да се търкаля и да се мята. И всички, цялата спирка се дръпнаха назад и седат така на разстояние. И го гледат си. И аз отивам, викам, дигнам го човека, смъмрям, това е демон сега. И ние знаем, че духа на епилепсия, това е, той е болен от епилепсия, обаче той е дух от време на време напада дадения болен и той ти загубва разсъдък и ти не знаеш къде се намираш. Даже аз съм говорил с една такава сестра имаше, която по време на молитва е нападна дявола и молихме си и тя се освободи. И тя после казва, изведнъж нищо не помня, схваща ми главата и ми изчезва мисълта и всичко изчезва. Обаче хората в този свят, като видят нещо такова, ау, съкънт, те да не умрат случайно. А ние сме тези, които трябва да направим нещо, защото имаме знания, разбирате ли? Ако той е дух, не го изгониш, човека ще се мята, може с часове там. И те ще викат линейка или линейката, като дойде доктора, докато ти изпил кафето, чая, супата да изеде и той е болния, може да се удари главата и да почине, нали? Така че бъдете смели в такива моменти, брати и сестри. Ако искаме Бог да ни използва за изцеление на болни, как ще стане от разстояние или само така ще се молим? Няма да стане от разстояние. Исус се докосваше до прокажени и прокажените се изцеляваха. Нали така? Той не се гносеше от тях в този лошия смисъл. Той отиде, защото той носи изцеление и даже им полагаше ръце и не проказата тръгна върху тях, а изцелението на Исус слезе от ръцете на Исус върху прокажените и те получиха изцеление. Така че това, което ви казвам, бъдете смели да посещавате болни, особено ваши роднини. Някой път нас ни е гнус от болест. Да, разбира се, не е най-фантастичното място, да, но това семенце имаш горе благословение в небето заради това нещо. И един ден, като отидеш на небето и Господ ще каже, тук посетихте това, тук направихте това, тук направихте това, това и ти си натрупал такива благословения. Затова да бъдем мъдри, когато имаме болни хора около нас, да направим нещо добро. Това нещо го цени Господ. Хората от този свят няма да ви ръкопляскат. А ние, ако сме светски, да, и ние, никой няма да ни похвали за това. Но ние, понеже сме християни, ние трябва да ценим това, което цени Исус. Нали така? Исус казва, болен бях, посетихте ме, гладен бях, нахранихте ме, в тъмница бях, споходихте ме. Ако сте го направили на един от тези малките, които вярват в мене, казва Господ, на мене сте го направили. Така че имаме достатъчно такива болни, нуждаещи се и трябва някой да го направи. Разбирате ли? И кой е това? Това сме ние всички. Това сме ние.
Не знам дали знаете този много силен случай в Рио де Жанейро, преди повече от 20 години, стана едно много голямо земетресение. В Рио де Жанейро, който е бил, Рио де Жанейро, чували ли сте каквото е? Чували сме, слава на Бога, аз знам, че сте чували, но поне малко да се размислим. Това е столицата на какво? И сега там става страшно земетресение. Както тук в София има една кула там, нали, знаете, копитото, нали? Точно в такъв размер над града има страхотна планина, Бог да нареди да отидем. Само сме виждали, аз не съм ходил, но са ми разказвали. И на тая планина се качваш по едни стълбички, има огромна статуя на Исус Христос, така разперил ръце. Виждали ли сте го това по снимките? И става това голямо земетресение, толкова голямо, че статуята се счупва. Статуята от земетресението не издържала. Пада надолу. Разрушение страшни. Нали? Вижте, в интернет има информация. И истински случай, понеже там има много вярващи, между другото в Аржентина почти целият народ е християн, както и в Бразилия. Това са едни от държавите, в които имат съживление повече от 30 години, което не може да спре. Защото всички са огнени, ходят на църква, молят се. Има и престъпници, разбира се, но като цяло това са държави с много християни, много ревностни за Бога и Бог много ги благославя, между другото. Даже говорихме с един брат, който там е мисионер, пастор Дейвид, ако спомням, той казва, Бразилия в известен смисъл е по-благословена дори от Америка. Защото те се молят, те нямат нужди финансови. Те са много добре всички. Бог ги благославя и те се молят. Църквите са им огромни, по 5000, по 10000 души. Това е в Бразилия. И в Аржентина е подобно. В Аржентина има съживление повече от 25 години и по стадиони евангелизации се правят, проповядва се Божието Слово, хора се променят, съдби човешки се променят и така нататък. И сега какво става с статуята? Когато пада статуята, имало едно момиченце, което седяло отдалече и тя винаги гледала статуята, както и ние виждаме тук Витоша, само че по-близо е било. И статуята се срутва поголовно. Счупват се ръцете, счупва се, краката се счупват и остава само тялото. Нали? Даже мисля, че и част от главата. Сега те всичко това е възстановено. Но тогава е било жестока история. Нали? Пада си целият този монумент, който е доста скъп, се разваля. И какво се случва? Момиченцето вижда всичко това и се приближил и почнал да плаче. Стига до камъка, до тялото. И почва да плаче за Исус, че Исус е паднал и се счупил за статуята. И тя, тази статуя е огромна, тя е няколко тона, тя нито може да я бутне, нито нищо. И то плаче, и плаче, и плаче. И тогава чува гласа на Господа, гласа на Святи Дух, и Бог ѝ казва така. Аз нямам ръце, вие сте моите ръце. Аз нямам крака, вие сте моите крака. Това е истинско свидетелство. Както и да е статия, това е един камък сега, това не е истински Исус. Нали? Те са го възстановили, голяма работа. Но ръцете на Исус сме ние днес, за да посетиме болните, за да им положим ръце за молитва и те да се изцелят. Кой Исус няма да слезе втори път с три брата. Той възложи всичко това на църквата. И църквата, когато е наистина вярна на Бога и го следва това, което той я води и както той я учи, тези чудеса, които слушахме тук, ще се случват. Наистина, ние вчера бяхме много благословени и толкова радостни от това знамение. И знаете ли, кое ни направи впечатление, че когато една молитва е в единство, всички бяха единни, които бяхме там 20 на души, за да се изцели и нели, да се оправи. И ние така трябва един за друг, всички единно да се молиме, на момента Господ я изцели.